Приятели, продължавам темата за около връчването на томос на Украинската православна църква или преведено на разговорен език, ако греша, доцент Риболов, днешния ми събеседник ще ме поправи, независимостта, провъзгласяването на Украинската православна църква за независима. Конкретен повод да потърся Светослав Риболов за разговор беше, освен познанството ми с него и мнението ми, че той е един от компетентните по темата православие в България хора, с които си струва да се говори. Непосредствената причина беше едно интервю, което слушах него по Българското национално радио, в което доцент Риболов говори за политическото православие като контрапункт на активното православие по отношение на Руската православна църква, на Русия, на Руската федерация. Моля ви да доразвиете своята мисъл. Какво точно имате предвид под тези две понятия? Политическо православие и активно православие? По принцип в религиознанието има такова разграничение между в английски език по-скоро го наричат номинално и номинална религиозност и активна религиозност. В казуса с православното християнство можем да говорим за активно православие там, където имаме практически изпълняване на критерии, които са наложени в историята на църквата и имат много ясен богословско измерение. Си реч, активното участване редовно в църковните служби, участието в таинството Евхаристия, Божествената Евхаристия, участието в дейностите на църквата и това става съвсем регулярно. Тогава можем да твърдим, че имаме на лице активно участващо население или група от хора. Тоест православието да е реална част от живота, а не просто декларативно. Аз съм... Именно, да. Затова в английската, англоязичната практика, по-скоро тя идва от Америка, се говори за номинално и активно практикуващи. При нас говорим по-скоро за политически ориентирани като православни и практикуващи активни православни. Под политическо православие какво имам предвид? То, разбира се, е наложено отдавна в академичната употреба като термин. Имаме предвид именно декларирането на принадлежност към православната църква без участие в практическо участие в нейния литургичен и въобще нейния живот. В православните страни имаме такава категория хора и тя е доста голяма част от населението. Ето, примерно в България, последно според Pew Research Center, около 80-82% от населението се определят като православни, но реално в църковните служби участват доста малък процент. Pew Research Center ги определят около 3-3,5%, според доколкото си спомням изследването на Българския университет. Специално за тези, които участват в Таинството на Божествената Евхаристия, което е така централното събитие на православния живот, на православната църковна практика, участват около 1-1,5% населението, което е много, много съществено разминаване с декларирането на принадлежност към православната църква. Разбира се, не може да се пренебрегне декларативното декларацията, че някой е православен, да, не може да се омаловажи. Това е много проста причина, че имаме такава традиция. И това не е само в България, това е във всички православни страни, между другото и в повечето католически. При протестантите нещата са по-различни, не за друго, защото там нямаме такъв ясен критерий, както специално при православните, за участие в таинствата, тъй като протестантските църкви нямат таинства в истински смисъл на думата, така както имат православните и католиците. При православните има много, много ясен критерий колко пъти на година трябва да се участва в тези таинства, минимум. Какво следва да прави православни християни, за да се чувства така, член на църквата. При протестантите нямаме такива ясни критерии, именно и затова там някак си като че много по-лесно е да си декоративен християнин, отколкото практикуващ, отколкото при нас. От друга страна обаче в нашите страни и тук специално в нашия регион се е наложило и това разбиране, че по някакъв начин православието е част от националната идентичност. Разбира се, друг е въпросът в 21 век, доколко това е релевантно, но факт е в нашето общество има такова настроение да се декларира принадлежност към православната църква на такава основа.
като признак за национална идентичност. Да, в много висока степен. Добре, няма да оспорвам това твърдение, най-малкото от гледна точка на това какво да правим с останалите българи, които не са православни, не са християни, примерно мюсюлмани, да, или дори ако щеш други нетрадиционни вероизповедания за този регион. Но ми се иска да разсъждаваме малко повече върху термина политическо православие. Няма да крия, че аз съм по-скоро привърженик на идеята за отделеност, секуларна държава, отделеност на религиите от държавата. И в този смисъл наскоро слушах едно интервю с един арабист, който разсъждаваше върху проблемите в Близкия изток, а и в Западна Европа, през призмата на тези две понятия, той така ги употребяваше, граждански ислям и политически ислям. Като към политическия ислям, начинът по който аз го разбирах, той причисли примерно фундаменталния ислямизъм, терористите. Крие ли политическото православие или опита да бъде употребено православието с политически цели някакви рискове от тази гледна точка? И ако искате, отговорете и в контекста на историята на България, от, така, дори ако щете от зората на възстановяването на българската държава след турското робство, османското робство. Моите скромни познания в тази сфера са такива, че има признаци за това и през православието, например, руски имперски интереси да бъдат налагани, установявани и в България. Такива опити има. Тоест, можем да говорим за риск по отношение на политизирането на православието? Несъмнено. Това, което виждаме след промените в например, в Руската федерация, при липсата на идеологически вакуум, в крайна сметка комунистическата идеология фалира. Фалира невъзвръщаемо. И при липсата на идеологически вакуум, като че ли в политическия елит в Москва взема въоръжение православието и то точно в този негов политически вид за придобиване на някаква морална легитимност на, може би, на политическата система, която се изгражда в тяхното общество. Последните години със сигурност, това е вече съвсем така ясно и артикулирано и от самите представители на Руската федерация, но и от тук наши следователи и въобще наблюдателите на обществения живот в съвременния свят, съвсем ясна тенденция православната църква в Русия да се използва за политически цели от олигархичния режим в Русия. И от тази гледна точка, да, можем да говорим, че Руската православна църква по някакъв начин играе такава роля на прокарване на определени политически линии, проекти в страни, където тя има влияние, включително и в България. А иначе, относно въпроса ви за влиянието на Руската империя в новоосвободена България, то това не е, и тогава не е нищо ново, тъй като Руската империя още от 1774 година придобиван статут на тутор на християните в Османска империя и по този начин тя играе съществена политическа роля в живота на османските християни, именно посредством влиянието най-вече на православната църква. Този статут малко се променя с Кримската война, като на този термин... Кримската през 19 век, не сега. Не сегашната. Тъй като след Кримската война, подобен статут, подобна роля започва да играят и другите големи велики сили, най-вече в Османска империя, но това пък и повод, а и преориентацията, например, на гръкоязичната общност от проруска към проанглийска, много ясно споменато на новото гръцко кралство, ориентирането на освобождаващата се тогава Сърбия към Австро-Унгария, тогава Руската империя като че ли залага на българите. И то точно през православието. Разбира се, след това има нови пренареждания, като едно последващо преориентиране в края на самия край на 19 век на Сърбия към Русия вече. Едни вътрешни движения в тези отношения на Балканите, но да, определено това е стара работа, стар процес, стара роля на Русия в региона и употреба на православието още от тази епоха, което е лесно обяснимо.
Обикновено ние гледаме така борбите за църковна независимост, българската борба за църковна независимост в нашата образователна система. Не, нямам предвид богословските или висшето образование, предвид началното и средното образование. По-скоро съвсем изолирано от тези геополитически процеси, а те са геополитически процеси, то едва ли е някаква патриоз на чисто народност, народството формиране, борба за църковна независимост, но те, несъмнено, всички тези процеси са свързани и обособяването в България на народност на църква е свързано с тези геополитически процеси и влияние на Русия. Несъмнено е така. Да. Тогава да решим въпроса още малко по-на-север от България. Геополитика ли е, по-скоро опит да бъде употребено православието с политическа цел ли е това, което наблюдаваме в момента като противодействие, като опит да се противопостави Руската православна църква на процеса за придобиване на независим статус на Украинската православна църква? Руската църква няма как да не се противопостави на този процес в момента, защото с опита да се легитимира официалната руска позиция по много въпроси, включително по въпроси на нейната намеса в работата на други страни, минаваше през православието през последните години. И загубата на Украина за руската църква е много сериозен проблем за тях. Първо, много голяма част от енорите на руската църква се намираха на територията на Украина. Не само сега, но и по време на съветския режим. Това е лесно обяснимо. Енория са всеки, повечето от храмовете с малката територия около тях, хората, които живеят около тях, се наричат енория. Си реч, в една митрополия може да има много енории. Може да са десетки, може да са стотици. Тоест, въпрос ми беше по-скоро, говорим за ясно обособени териториални единици, които представляват значителна част. Към териториалната единица. Сега, по време на съветския режим, доколкото си спомням, от 54 000 енории в Руската империя, 36-та година са останали не повече от 3000. Като повече от 2/3 от тях се намират, всъщност не, извинявам се, 39-та година, след анекса на източна Полша. Повече от 2/3 от тези енори се намират на територии на бившата Полша. Това е куриоз, наистина, исторически куриоз е. По една много проста причина, че съветския режим е практически редуцирал руската църква до една много малка общност. Повечето от епископите са ликвидирани. Да. Огромна част от свещениците са ликвидирани. Всички манастири са затворени, всички богословски школи са затворени. Практически руската църква е редуцирана до де-факто няколко митрополита и фиктивно около 3000 енори, но реално са по-малко функциониращите. Дори доколкото се спомням, през 35 години руски митрополити служат като енорийски свещеници. Съвсем така на ниско равнище. Защо се получава този дисбаланс след анекса на източна Полша? Защото съветския режим не желая допълнително да си влошава отношенията с местното население. Съответно, те не затварят толкова църкви в източна Полша, колкото са затворили на територията на старата територия на Руската империя. Само че този дисбаланс се запази след промените и практически една значителна част от енорите в Руската църква се намираха в Украина. Сега говореше се за 2/3, със сигурност вече не са 2/3, намалява процента, пропорцията е намалява, защото на територията на Руската федерация се отворих много нови храмове. Дори 50/50 да е, в момента пак е значителна може част. Да, може би нещо такова, но това е една значителна част от действащата църковна инфраструктура на Руската федерация, на Руската църква по-скоро. От тази гледна точка, разбира се, Руската църква ще е притеснена от загубата на тази своя част. Само че въпросът има много, много дълга предистория. Първо, още 19 век украинците са много скептични към оставането в Руската империя. По време на революцията, знаете, че има възстановяване на украинската държава.
колкото и да е било краткотрайно. Имаме опит за учредяване на такава църква. И съответно проблема, който регистрираме днес, той проблем не е от вчера и от ония ден, не е от правителството на последното правителство на Руската федерация, а от 100 години. И практически той не засяга само църковни структури на територията на съвременна Украина, ами и на съвременна Беларус и на Полша. Ето, например, 24-та година Полската църква, Полската православна църква, именно православното население в Източна Полша, получава автокефална църква от Вселенската патриаршия по силата на обстоятелствата, по които и днес Украинската църква получи автокефалия от Вселенската патриаршия, тъй като това е бивша територия на все пак на Вселенската патриаршия, която тя си възстанови, тъй като преотдаването и на Руската църква не е било безусловно, то е било условно, и ясно е, че е било временно, това е ясно от документацията, която излезе, беше публикувана, но Руската църква, и то през последните години, когато имахме демократично управление в Украина, колкото и да беше кратко, то не успя да изпълни изискването на този документ, а именно то е местното население в Киев да се избира митрополита, той да се въдворява от Московската патриаршия, но все пак там да се поменава Вселенския патриарх. А именно поменаването е един много специфичен процес, важен за православните. Във всяка една божествена литургия се поменава името на предстоятел по местната църква, който се смята, че е делегирал правото на извършващия това тайнство да го направи. Така че това е много важен белег за православните християни в тяхната църковна практика. Четох, наистина в критичните рускоязични сегменти на интернет, коментари от рода на това, че решението на Вселенския патриарх за връчване на томос на Украинската православна църква слага край на амбицията, да го кажем така, на Русия, на Руската федерация, да употреби политически православието, доразвивайки, да го кажем така, концепцията за Русия като Трети Рим. В очите на един богослов, какъв е вашия коментар на реална ли е претенцията за Трети Рим и наистина ли пък действието на Константинопол има такъв ефект? Блокиращ, спираш тази амбиция. Първо ще почнем с нещо смешно. Миналата година бях на една конференция в Фрибург и бившият ректор на университета, отец Гуидо, след едната от сесиите, понеже така ми, че сесията беше посветена на еклесиология, разбирато за църквата, при православните католици, и след едната сесия този отец професор Гуидо ме запита, абе вярно ли е това за Трети Рим, че още го вярват? И аз му казах, да, има литература, има научни институти. Вярно ли е, че вярваме, че се използва, или вярно ли е, че има хора, които вярват, че е така? Вярват, че е така. Добре. То не само в Русия, ето и в България има такива хора. И аз му казах, да, разбира се. И той каза, преди 20 години бях в Крим и ни заведаха да видим някакво казино. И то се казваше Трети Рим. И каза, тогава не можех да си представя, че някой ден някой може да гледа на сериозно този израз. Това в момента се гледа доста на сериозно и то от много сериозни фактори в висшите ешелони на властта в Москва. Мита за Третия Рим идва от много давнашна епоха. От първите, можем да кажем, сблъсъци между Константинопол и Рим като авторитети в православния свят през 15 век. Дори можем да кажем, че първите опити да се говори за нещо такова са още по-рано. Но мисля си, че реалната употреба за политически цели на и такива апокалиптични визии, то е свързано с руската апокалиптична религиозна литература от тази епоха, но за първ път започва да се използва, се взима на сериозно властта в Русия и започва да се използва за политически цели след Наполеоновите войни, когато Русия става много сериозен играч в Европа, в европейската политика. При това Русия е малко страни. Днес обаче, след като явно хора на много високи позиции в Русия са решили да възстановят сферите на влияние и структурата на Съветския съюз,
Като че ли идеята да се, още на Сталин, през 1948 година, да се превърне Москва в център на православието за целия свят, е възродена. Говорите за късния Сталин, защото ранния ликвидира църквата. Да, късния Сталин. Късния Сталин след войната решава, че може да използва православната църква, вероятно с политически разузнавателни, каквито и да там, не църковни цели. Това е всеизвестен факт. Нашите колеги тук по църковна история го преподават. Няма нищо тайно в това. Но като че ли тази идея се възроди в последните години и тя започна да играе много важна роля в опита да се елиминира влиянието на Вселенската патриаршия в православието като център на православието, защото ясно е за всички, които се занимават с тази материя, че Константинопол, Истанбул е център на православието за момента, за православния свят. Идеята беше да бъдат елиминирани те и единствен легитимен център да остане Москва, като в тая връзка бяха направени опити за сближаване на Московската църква с Рим, например. Срещата в Куба преди няколко години, други регулярни срещи, богословски диалог и така нататък, да се изиграе ситуацията като едва ли не край вече с Константинопол, те са там някаква турска енория, както се изрази външно министър на Русия съвсем скоро, а пък ние сме в Москва, новия център на православието. Само че с развитията в Украина всичко тръгна наопаки. И практически целият разказ за това, че Русия не е просто център на православието, а може би център на християнския морал, на традиционния консервативен морал, едва ли не те ще спасят Европа от упадъка и така нататък, което беше един опит морално да се оправдае намесата в избори в европейските страни, което явно за всички е ясно, че е свързано по-скоро с енергийни проекти и печалбите на голямата енергия. Този наратив още го има в интерес на истината. Да, този наратив го има, но след това, което се случи в Вселенската патриаршия в неделя, този наратив вече пет пари не струва. Това е истината. И вече никой не му вярва. Трябва да си наивник, за да му вярваш. Истината е, че Вселенският патриарх направи това, което направи Иван Павел, папа Иван Павел преди 3 десетилетия. Практически той лиши от морални основания съветската система. А сега, Патриарх Бартоломей лиши от морални основания новата руска система. Опита за политическа употреба на, да, на православието. Добре, за да завършим тази тема за Константинопол, доколко основателни са критиките? Става дума за няколко хиляди души там, свещеници, смисъл. Разбирате ли? Доколко значителен фактор е Константинопол, за да бъде, както казвате вие, център, мисля, че употребихте думата, център на православието? Ами, сега наратива в... не само в медиите, аз видях сега и в интернет са коментирали моето участие в правилното. Наратива е, ами, всъщност там православието почти е закрито, има няколко енории в Истанбул. Истината е, че в края на 19-ти, началото на 20-ти век Истанбул е толкова християнски, колкото и мюсюлмански град, а населението города е по 50% християнско и мюсюлмански, като разбира се християнско преобладава гръцкото, но пък истината е, че Истанбул е космополитен център, там живеят всякакви хора, не знам дали знаете, там в средата на 19 век вече има метро, феминистко движение и султан, който пише симфонична музика. Това е космополитен център, така или иначе, със своя си багаж. Той географски е предпоставен, да е така. Да, няма как... Западни квартали, католическа общност, протестантски общности и така нататък, еврейска, еврейски и така нататък. След края на 19 век следва големия крах на християнското население в Турция. Ако в Турция в края на 19 век може би една трета от населението е християнско, може би повече. Територията на днешна Турция, не говоря за цялата Османска империя. След 22-23 година, след гръцко-турския конфликт, имаме едно дехристинизиране на съвременна Турция, изселване на огромен брой християни там. Тези събития са свързани с арменския геноцид, който малко преди това. Този процес продължава до 74-та година с няколко етапа на дехристинизиране. Имаме 54-та година, много сериозни вълнения в
в Истанбул и в Анкара, имаме след това 74-та година, след кипърските събития също, пак са гонени хора и така нататък. Така че съвреме на Турция наистина се дехристианизира по-скоро през 20-те, с превръщането на Османска империя в национална държава. И това трябва да не е ясно. Не преди това. И да, днес наистина християните в Република Турция не са много. Мисля, че са някъде около 1,5%, повечето от тях са православни. Като не всички са гърци, разбира се, но доста голяма част от тях са украинци и османци и други. Въпросът е, че Съвместните патриаршия си има своите епархии в Северна Гърция, Кикладите и Крит. Крит е архиепископия, но е към Съвместните патриаршия не е автокефална, не е автономна. Също така, Съвместните патриаршия по един канон от 5 век претендира за голяма част от диаспората, православна диаспора, извън така наречения православен свят. Разбира се, това е въпрос на дискусия и съответно нито една пък от останалите поместни православни църкви, особено славянските, не си е предоставила, както и румънската, не си е предоставила диаспората на Съвместните патриаршия, но факт е, че например гръкоязичните църкви, всичките са предоставили диаспорите си на Съвместната патриаршия, както и албанската църква. От там нататък виждаме, че в Съвместната патриаршия има доста голяма част от православното население, над 80% от Съединените щати като цяло Северна Америка към нея. Доста голяма част от православното население на Австралия и на други райони, където имаме компактни православни общности, са към нея. Така че тя си има своето паство извън своите канонични територии и трябва да знаем, че например те са много активни. Примерно в Америка тези около 3 милиона души, които се декорират православни, към Съединената патриаршия са повечко. Значи към 4 милиона са, но останете са към други църкви. От 3 милиона 200 хиляди, които се декорират към Съвместната патриаршия, те са много активни. В Америка, обикновено тези изследвания маркират само активната част на населението. В дадена религия не просто декорират, представящи се като някакви. Така че те си имат своето паство извън Турция, в голямата Лени, тоест в количествено отношение са неоснователни тези критики, не, а в качествено е за мен лично извън съмнение. Нали? Ясно е. Сега това, което ще се направи Руската църква, ще се опита да направи е да основе алтернативна турска православна църква в самата Турция и те вече казват, че ще го направят. Така че правителството на Ататюрк на времето, още 20-те години са се опита да направят такова нещо. Намерили се хора, които да го свършат, обаче пък тази турска православна църква не е посъществувала. Тя е фиктивна, тя е само на документи, тя се финансира от ДНЕ-та турския. Но виждаме, че тя не успя да съществува. Православците ще се опитат да направят нещо такова сега, за да саботират Съвместната патриаршия на това го предполагате или има вече... Има заявено желание ясни индикации, от Руската църква. Да, те ще го направят, но мисля, че ще свърши като турска православна църква по същия начин. В самия край хрумва ми един такъв въпрос. Пак един въпрос по-рано, претенцията за Третия Рим. От патриотарска гледна точка, това не е ли парадоксално и не е ли обидно, бих казал, защото пак в моите скромни разбирания и познания в тази област, като че ли църковно-просветните така, и просветителски книжовността по-скоро се движат от юг, от България на север към Русия? Да, но после ме и връщаме. Разбирате ли въпроса какъв е? В смисъл такъв, как може да претендират те за някакъв... Нали, иронично ще цитирам Путин, нали, за кирилицата, която дошла, българската, какво беше там? Руската азбука, която дошла от македонските земи. Ами, ние знаем историята каква е и нали, неговото твърдение не отговаря реално на фактическата страна на нещата. Сега, ако трябва да влезем в дискусия с старобългаристите, истината е, че през последните години се утвърди, и то в международно, не просто в България, се утвърди твърдението, че кирилицата не идва от школата на Климент Огурски. Той мисля, че говореше за славянската писменост, не помня точно има цитата. За кирилицата ставаше дума. Не идва от школата на св. Климент Огурски, колкото и голям светия да е и почитам в България, пак аз работя в университета на негово име, а идва по-скоро от източния център на българската държава, именно от Преславската школа. Така че
Това си беше чиста спекулация, но възоснова, Путин няма да го каже случайно, той го е казал възоснова на една малко по-стара теория, която твърди, че кирилицата е изнамерена от Климент Охридски и неговата школа. В момента обаче международно това е отречено и се смята Преславската школа. Ще го кажа още по-профанно. Струва ми се, че изхождайки точно това, което казвате за Преславска школа, ако някой има основания да претендира за патронаж, за менторство, за покровителство, по-скоро не сме ли ние това, отколкото те спрямо нас? Да, да, обаче аз съм малко против тези крайни... Аз също, умишлено опростявам нещата до такъв ние въпрос. Ние така, те... В крайна сметка всички сме личности, всеки има своята идея, своите разбирания. Онова, което искам да кажа, не бива да отричаме всичко руско. Руската култура е велика, тя се родила своите гении. Това, че днес един режим, който поне според мен от демократична гледна точка не е особено легитимен, се опитва да експлоатира културни явления, за да промоцира в крайна сметка своите бизнес проекти. Да. Не бива да ни отблъсква от тези хора. В никакъв случай не е въпрос, това са им приятели. Руснаци, колеги, четем си едни други, уважаваме се. Това, че те са в трудна ситуация в момента. Неоднократно съм го казвал, аз самия следя основно руския информационен сегмент и руски журналисти над 80%. Истината е, че все пак, въпреки сериозния принос на средновековна България, не бих казал христианизирането на Рус, защото това са изцяло византийски проект. Това е част моментив. Но все пак в извършването на един значителен преводачески и адаптационен труд да се адаптира това културно наследство на византийската църква към даденостите на славянския език, контекст. Тук българската култура има несъмнен принос. Няма съмнение това нещо. Въпросът е, че пренасенето и в Русия не е нито в пълен обем, нито е безусловно. Там играят други фактори, определяща роля, не само това, което е направено в средновековна България. Така че, поне аз лично бих бил по-скромен в претенции. От друга страна, руското влияние през 19 век в България е много определящо. Страшно определящо, дори за езика. Езика, който днес говорим, не е езика на братя Миловинове. Не е езика на ранните възрожденци, дори до възрожденската епоха имаме доста различни данности в български език. Имаме доста гръцки, влашки, турски думи. Граматиката е доста различна на места. В крайна сметка дори езика ни е доста силно повлиян от руския. Предполагам, че знаете, че в момента на освобождението в България все пак идва доста голяма руска администрация, която формира ранната структура на българската държава. Дори имало проект, вместо да се търси един език, направо да се принесе руски и днес да говорим руски език. Имало е проект да говорим църковнославянски, например, което не е невъзможно. Примерно днешния говорими език в Израел, в крайна сметка е сътворен на базата на библейски и еврейски език. Mm-hmm. Така че стават такива неща. Съвременният гръцки език също е по някакъв начин силно повлиян от така, чисто академични процеси на внасяне на форми от старогръцкия, говорими гръцки език. Така че това са процеси през 20 век познати, не е 19-20 век, не е нещо странно. Така че можеш и на там да тръгнем. Поне според мен по-скоро е случайно, че сме запазили някакъв автентичен език, колкото и да е повлиян от руски през 19 век. Ами добре, много благодаря за този разговор. Според мен казахме неща, които са важни за така една търсеща обективната истина аудитория. По проста причина, че, както го твърдя нееднократно, независимо от епизодични появявания на включителни личности, като моя събеседник в мейнстрим медиите, тази, а и много други свързани с подобни въпроси и теми, сякаш остават без необходимата доза безпристрастно, научно, академично тълкуване и интерпретации. Господин Иболов, благодаря ви за този разговор.